Здравейте, приятели, и добре дошли в кухнята на Снежи. Днес ще приготвя консервирани домати за зимата. Купила съм си 11 кг консервни домати, тъй като ще ми стигнат точно за 14 буркана, а казана ми събира толкова. Измила съм ги добре и сега ще ги нарежа на парчета, за да мога да ги смеля по-лесно. Аз ще ги смилам в чопър, но ако имате машинка за мелене, можете да използвате нея. Тъй като аз нямам, ще използвам чопъра, става бързо и лесно с него също. Нарязвам ги на парчета, които ще ми се съберат в чопъра, почиствам ги от кочанчетата и след малко ще започна да ги меля. А вие правите ли консерви с домати за зимата? Напишете ми в коментар. Ето вече нарязах всичките домати, сложила съм ги в големи купи и сега ще започна да ги меля. Виждате колко са хубави. Този път в доматите ми почти нямаше развалени. Нагласила съм си 14 буркана. Както ви казах, имам електрически казан, който събира точно толкова. Така че сега ще направя една доза. И напълних вече почти всички буркани. Останаха ми съвсем малко да допълня. Слагам домати в чопъра и сега ще ги смеля. Всичко става много бързо и много лесно. Завъртам няколко пъти с чопъра и доматите се смилат много добре. След това махам перките на чопъра и пълня в буркана. Помагам се с лъжицата, за да не излезе отстрани. Ето по този начин. Вече напълних всички буркани. Точно 14 буркана ми стигнаха за 11 кг домати. И сега остава само да им добавя сол. Това е единственото, което добавям. Взимам една чайна лъжичка и слагам по една равна чайна лъжичка сол във всеки буркан. Абсолютно нищо друго не им слагам. Разбира се, солта е на вкус, може да си добавите малко повече или малко по-малко, според вашия вкус. Сложих и в последния от буркан, след това вземам една суха лъжица и разбърквам съвсем мъничко, колкото солта да се смеси, но не изчаквам да се разтваря, тъй като ще ги варя, тя ще се разтвори. Разбърквам хубаво всеки един буркан. И след това с една салфетка хубаво избърсвам ръба на всеки един буркан, тъй като някъде е поукапано. Хубаво е да са сухи, за да може капачката да си прилепне добре. Избърсвам и капачката, ако е попаднала някоя капчица. След това завивам хубаво, стягам и първият ми буркан е напълно готов. По този начин ще затворя и всички останали буркани. Сложих ги в казана, сега ще го включа и след като заври ще изчакам около 25-30 минути и ще извадя бурканите. Както ви казах, моя казан е електрически и събира 14 буркана. Ето вече сварих бурканите, току-що изключих казана, веднага спря да ври и сега ще ги извадя. Няма да ги оставям да престояват. Обърнах ги с капачките надолу. По принцип може и да не ги обръщате, тъй като са сварени, но аз винаги обръщам каквото и да варя, за да може хубаво да им излезе въздуха, ако има такъв. Ето, приятели, вече моите буркани напълно изстинаха, обърнах ги, готови са. Ще се радвам да ви напишете коментар дали вие правите консервирани домати. Чао, чао и до следващият път!